Здравейте, приятели на Max Out България, аз съм Георги и се намирам в градската градина. Кадър ли съм? Да. В момента виждате просто умопомрачителното качество на видеото. Просто няма така с какво да се сравни в момента, което правим ние. Та кажи, Ричи, това ще бъде видеото на това, което ще закупя аз. То, това си е същият модел фотоапарат, само че не е мой. Нали, на един приятел. Та, съвсем скоро, между другото, ще започнете да виждате все повече и повече кадри от Teamhouse-а, който е. Коло се бърка Teamhouse с Gamehouse, което е коренно различно нещо. В Teamhouse-а се събира отбора, в Gamehouse-а се събираме само да играем. Та с нощ се наклатирахме като прасета там. Просто на 17-ти етаж, последен етаж, всичко беше точно, докато не дойде алкохолът. Интересно в случая беше, когато пинахме, нали, идват ни така супер странни идеи и вече на кило и 500 някъде отидохме до Лекси. Сега може би това е продуктивно позициониране тук, но както и да е, няма сигурно който да е влизал в грант или нещо и да не е влезнал в Лекси. Следователно имаше служители на СОТ или на някоя друга охранителна фирма. Та купихме каквото купихме и решихме да взимаме бира. Следователно отиваме, добър вечер, ние воним на Джибри. Она не изгледа и вика, ами мисля, че е добра, нали? И ние ха-ха-ха-ха-ха-ха и следователно охраната после ни влачеше навън. Другото интересно нещо, което се случи, беше, че когато тръгваме да пресичаме, понеже в момента, както тези, които са от Пловдив знаят, мостът на Марица е затворен наполовина страна и тръгваме да... Тръгваме да пресичаме и викам на Николай, Коло, идва кола, брат. И то вика, ама то това не е в това платно, бе. Нали, аз викам, Николай, колата, бе. Нали, той, абе, спокойно, я ваш, бе, това не е в това платно, бе. Следователно последва. Това е в това платно, брат, стичай. Значи, ти си тия плюнки, дет летат от мен, бе. Та, в крайна сметка изпихме 700 уиски, което беше изключително добро и много коварно, особено след ексове за уши, за наздравици, за наздравици, за това, за това. Та нещата загрубяха с кило 750 водка и бира. Се чокирахме, ако има въобще такава дума. Да. Съвсем скоро започват и излъчванията от Teamhouse-а. Да. Благодаря, че бяхте и с този път с Max Out България. До следващия път.